Уважаеми колеги, да се свика заседание извънредно ден преди Нова година няма нищо неестествено и нищо нелогично. Стига точката, която гледаме, да бъде в полза на цялата великотърновска общественост, в което аз лично се съмнявам. Защото вместо да се дава на обществото, ние сме се събрали ден преди Нова година да отнемаме на обществото. И то не на кое да е общество и не на кое да е общност, а да отнемаме от великотърновското образование и великотърновските училища. Щом ръководството на общината, маскирано зад предложение на общински съветник, решава да посегне на образованието, на училищата, на университетите, значи, че само едно. Това е началото на края. Цяла година се опитвате да запушите дупките в бюджета, който вие управлявате. Вие управлявате този бюджет от 13 години, господин Панов. Вдигнахте цената за храна в домашния социален патронаж, билетите за градския транспорт, таксата за битови отпадъци на всички граждани и за още една камара услуги. Но не ви стигна това, сега посягате на училищата. Това не е ли политическа и управленска немощ? Теглихте кредит за мост, който направихте до съществуващ мост. Задръстихте движението с нещо като кръстовище до Беляковско шосе, а сега искате още. Колко още?